vidência na viara, e sus casas tani, signisse por céu, e que me haja se chensar nesse galo. Stani, o filho de Jesus. Haja se galo, se vigisse e vigisse de Israel. Mas vigisse e provenda de Israel. Va fine tu ne Iisus a Christa al Nazaret. Răzbijiți din provenirea lui Sisteren. Poi tu ești semen, poi tu ești în promiană la fiaudu și de si tigne regata. Poi tu ești în promiană la fiaudu și de si tigne regata. Slavă la Gospod de Iisus. Всички тези, които виждат промяна в тялото си, нека да дойдат напред. Тези, които виждат промяна в тялото си, да дойдат напред. Тези, които си дигнат ръцете и виждат промяна в тялото си, да дойдат напред. Кажи какво видяхме. Какво стана с тебе? Да, има болка тук в тази час. И когато вие казахте да проверя дали болката е в общото, кога сега ли? Да. Сега, когато имаше болка тук, да. И като казах да провериш болката, дали е тук, болката е изчезнала. Да. А от какво е тази болка? Ами, тя е от това предел, не знам точно. Ти се очуди от това нещо, а? Слава на Бога, да кажем, бъди свободен и изцелен в името на Исус. Седни си на място, тъй като ли ми се страдава. Слава на Бога, не можем да си дигам ръката така, да ръцете така нагоре и колените много ме болеха и призваме на молитва по чувство в топлина. Слава на Бога, аз съм изцелена. Амин! Я кажи, какво ти можеш да си дигаш ръцете ти? Ей, така правиш, аз сега да видя какво правиш. Значи, тя не можеш да си дига ръцете. Виждате, сега ти е тук и тук. Святи тук и тук. Аз съм тук и се моля от тук. Святия Дух е навсякъде тук между вас. И той действа. И ти не изцели ръцете, ти не можеш да ги дигнеш и сега ги дигаш. Имаше артрит. Да. Артрит, слава на Бога. А коленете, какво ти имаше на коленете? Коленете не може да седа така и сега гледам се. Спирам. А можеш ли да гледаш? Трябва да ли можеш да гледаш? А преди не можеш ли? Преди не можеш да гледаш? Не мога и на туалетна не може да бъде така силно. Слава на Бога. Слава на Бога, алелуя. Отдел си лъчо. Отдел си бунт лъчо. Господ е добър. Ти ти ръце към Господ е да му даде слава ти хора. Бъди оцелена от болестта си в името на Исус. Да, болест си немощ на третния смъдрена да се махне за винаги от тебе. Слава ти е на Исус. Седни си на мястото и бъди здраво. Кажи си сега какво става. Вие можете да се седнете. Оня ден ходих на Ивайло, ръката много ме болеше. Не можах така да правя, но сега се чувствам освободена и не ме боли, може окото да се хване и мога и така да правя. Слава на Бога! Бог да благослови всички брата и сестри и цялия къде се намират. Брати и сестри по цялия свят, Бог да ги благослови. Амин. Радваме се за тебе, сестра. Значи ръката ми можеш да я движиш. Да. И сега виж какво правиш. Даже да. Много си го просим. Слава на Бога. Цяло е на мястото. Кажи ти какво става. Само да върна Бога, че има болки към лака и миома има. Но не се чувствам. Няма се има. Значи имаш болки в гръбнака и миома. Болките в гръбнака заминаха ли се? Няма ги болките в гръбнака. Слава на тебе, Господи. Благодарим ти. Виж, обаче силата на Бога продължава да е върху тебе, а миомата може ли да я надипаш? Това? Ама болки нямаш, а миомата надипваш ли я? Или само те болеше? Болеше ти само. Сега ли те боли, аз мъжи ръка ще отдава. Някой казва, че ги удрем, ама нека да пробваме. Няма болка. Слава на Бога. Тази миома е смъдреме, отворен да умре и никога да не даде благост. Ти ме хвърлиш. Миома да умре, а ти да живееш. И иди на лекар, нека лекар да направи снимка. И ми изпрати снимката. И в името на Исус. Да прославяме Господа с документи. Хубаво е да прославяме Господа с документи, че има много хора не вярват. Трябва да видят документите, снимките, епикризите, за да могат да повярват, че ти.
Слава. И след операция ти отказа операция. Господ те оперира. Точно така. Господ те оперира. Слава на Бога. Явала се сада да живи. Аз благодаря на Господа, защото 4 години ме боли стомах. И в коя държава не съм ходила, там не съм посещавала болници. Но слава на Бога, от сутринта съм казала, че с никакви лекарства няма да бъда, освен с Божиите ръце се успява. И слава на Бога, при време на молитва аз почувствах много тръпка, топлина. И при време на молитва само съм плакала. Слава на Бога. Беше тук, корема. Тук и тук. И аз държи ръцете да ги провалиме. Ето, мячния стъп ме болеше. И слава на Бога, сега ми няма нищо. И аз държи ръката да пробваме. Ето. А преди ме болеше тук? Преди ме болеше, да. Сега Бог ме е докоснал. Аз вярвам в името на Исус, че аз няма да няма да пия никакви хапчета. Исус те обича и е твоя любов. На кого да отдадем славата? Само ми ти ще се. Само. Кажи, брат. Ами, значи, към 10-тина дена сърцето ме болеше непрестанно. И преди да дойда тук, пак ме болеше. Сега се помолим и чувствах много кода така е, значи сега не се спотих. Ти си потен още. Да, още съм потен и сега чувствам се много добре. Слава на Бога. Ръката не можеше да се дига. Ръката не можеше да се дига. Сега ще я дига. А сега я дига. Сега няма проблем, бе. Денично не можеше да дига. Радвам се. Слава на Господа, благословен да бъдеш. Ти си средно болест. Какво така беше? Той беше имплериран от сърце и от тук взимаха вени, сложиха му тук на сърцето 5 байпас. 5 байпаса? Да. И аз... В името на Исус, ново сърце. Алелуя! В името на Исус, ново сърце. В името на Исус, ново сърце. Наши Господ е създал тялото, но има части за тялото. Амин? Вие отивате да сменяте частите на автомобилите, Господ може да сменя частите на човека. Амин? Аз съм повярвала на Господа много години, 25 години, и съм вярваща и Господ е изцелил моите деца. А той е вярващ ли или сега? Той е вярващ, да. И той е вярващ. Да? И благодарим на моя жив Бог. Сега... Благодарим на Бога. Седни си на място, сестра, и Бог да те благослови. Кажи сега ти какво искаш. Какво става с него? Ти какво искаш? Той се добре, аз се съм допълнявам. Че наистина аз имах много болки около 2 месеца близо. И сега се чувствам много добре благодарение на Бог. А къде бяха болки? Кръста и кръка. Мисля, че като ти скупа тя нещо. Слава на Тебе, Господи, благодарим Ти. В името на Исус. Всяка небожа, предмака да си нямаш. В името на Исус. Седни си на мястото и бъди изцелено. А ти, брати, какво става? Аз съм оперирал от сърце. Докато говорим, някои хора получават изцеление сега. Приемете си изцеление. Сега дозрок с болки в сърцето. Сега говори от джега. Болки в сърцето, сега говориш от джега. До разумено да бъде изцелено сърцето. Една година ми се върти да върти. 6-7 месеца не съм карал автомобил. Сега тук дозрок пак се световъртеш. Сигурен съм, че мога да бягам. Теза се махна. Значи това е проблем на центъра на равновесието, който го изцели. Слава на Бога! Работи, брате, и бъди благословен. Еми, аз имам болки в кръста и в бъбреците, но време на молитвата и на повтарянето чувствам голяма сила и момента съм изцелен. Болките ги няма. Слава на Бога! Нека всички брати и сестри да се молим в целия свят, всички болни, не са в болницата, да са в църквите. Амин, слава на Бога. Ела, брат. Нека да бъде слава на Господа.
Благодаря на Бога сутринта, ние идваме от Казалмашко, Хаджина Ибрал. Аз сега те питам нещо, що така като те гледах нещо, като те гледах нещо ми идва думата Милково, не знам защо. Хаджина Ибрал, близо до Казалме. Сутринта дяволът не искаше да ни отваря пътя, после не можеше да паря. Трудно го запарихме, тръгнахме малко по-късно. По средата на пътя, после пак спряхме да заредим. Не мога да пари. Но малко се попритесниха моите приятели. Аз му казах, няма страшно. Значи отиваме, защото Бог има да се върши делото. И когато си да прав, ма боли тук лявата страна. И благодаря на Бога, значи закъсняхме, за да може да стоя прав, за да ме заболи пак. И когато се помолих, благодаря на Бога тази болка. Това е Божията воля, когато търсиш Господа, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, когато ще ви се отвори. Благодаря на Господа, аз воля църква, но в Хаджи Митрово. Но не е важно кой води, важното, че Исус Христос е тук. Благодаря на Бога за брат Пламен, но най-вече благодаря на Бога за Святия Дух, че той е тук. И Бог използва хора, благодаря на Бог за това, че... За това събиране ние научихме от Гърция. България е малко и няма кой да ни каже. И от Гърция ни се обаждат, че има Пламен Петровче в Ерикои си село. Тръгнахме, не знаем къде селото, объркахме малко, но дойдохме и народ. Пак това е Божия добър, да объркаме пътя, за може да дойдем малко по-късно и да останем прави. Да. За да ме заболи. За Божия слава. Да, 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 да,